Добър ден. Това тук е Център за психично здраве в Пловдив. Ето тази сграда цялата. От едната страна има нещо за мисля за наркомани и така нататък. Нещо ново добавиха. Тук са разни стационари. Пък от тук, как се казва, диспансера, да. Мисля, психоневрологичен диспансер или сега може би има и друго наименование. Ето тази сграда тук. Днес ми се наложи да мина по една друга причина. И ето тук тази стена, там е мъжкото отделение и преди моят брат, Бог да го прости, Ивайло, много пъти е бил лекуван тук. Бил е в това отделение. Водил съм го в тежки ситуации. Аз сега ще мина. Така, ето и в тези бараки тук. То е сянка, така нали се виждат. Е бил също. Ето тук входа има болни, ще мине и след това ще. Отминах входа. Не е така хубаво човек да снима там. Има болни хора. Има охрана. Ето тук нещо. Наоколо е пущиняци, така необработвани ниви. И тук също. Не, то не е извън града. Но е в по-спокоен район. Сега като минах днес тук, знаете ли, какво чувствам, така една празнота. Тук съм идвал толкова много пъти да насвиждаме с брат ми. Горкия. Той почина през април месец тази година, че няколко месеца го няма. И като минах тук от една страна ми стана в някакъв смисъл мило, от друга страна пусто. Усещане за пустота. Няма го. Там виждам разни пейки, на които сме седели. Беседка, ето самата сграда. Спомням си стаите, в които е спал, в които е бил. Спомням си много неща. Спомням си, че е бил в някои моменти в тежки състояния. Не може да спи. Буен. Имаше халюцинации. Нали, примерно вика, виждате ли, ето една змия там, готви се да ме похапе. Това са страшни неща. Тежки състояния. Успяваха по някакъв начин лекарите да му помагат. Изписваха го. След това си отиваше. Обикновено при нас в Пловдив, в апартамента,
е стоял, да речем, седмица, 2 седмици, най-много 2 седмици. И в един момент каза, аз не мога тук да стоя. Не... Той не обичаше изграда да се разхожда. И се прибирахме в Долна Баня, там. Има двор, къща, нали, разхожда се, излиза да си пуши и така нататък. И познати хора, по-друго беше. И минат няколко месеца, пак се влуши. Той сам поискаше да бъде диспансеризиран, да бъде лекуван. Постоянно имаше оплаквания от някакви гласове. Говориха му какво ли не. Много тежко заболяване. Много понасяше стоически. Ето тук пък далечината, дали се вижда, да, вижда се, са хирургите на Пещерско шосе. В тях, в тия хирургия, пък аз бях болница на скоро, не скоро 2 години. На последния етаж е там най-отгоре. Как се казваше, мозъчно, не? Черепно-мозъчно неврохирургия, не, как се казваше, не мога да се спомня точно. И правих операция с трепанация на черепа за изваждане на хематом. Ме е доста тежко състояние, повече от месец не можеха да открият причината. Аз паднах, ударих се и се е получил кръвоизлив, понеже пия, все още пия ми. Лекарства антикоагулантни, поради сътресение на мозъка се е получил така разкъсване на капиляр и почва кръвоизлив, който трудно е спрял заради тези антикоагулантни средства, лекарства, медикаменти и доста обилно е потекла кръвта. И едва след месец установиха това, аз много пъти ходих, имах доста оплакване, но ми обръщаха внимание и се казах, да не би да се дължало на нападане, сътресение на мозък или какво. Най-накрая ми спратиха на скенер и вече бях в такова състояние непоносимо, на другия ден ми направих операцията и би живото спасяващо. Та, интересно стана, слава Богу, когато аз имах тия проблеми, брат ми пък беше добре, си стоеше в Долна Баня. Никой не разбра от моите най-близки хора в Долна Баня за моето преживелица с тази операция. Аз реших да, за да не създам майка ми възрастна напрежение и прочее, да запази го в тайна това. Да, обаче мина няколко месеца и брат ми дойде в болницата тук, в диспансера, който ви показах. И аз там, така идвайки всеки ден, веднъж му разказах моята история, викам, Вайло, така и така, преживях това. Той ми слуша, той беше много такъв чувствителен, много нали се разстрои, като ме изслуша. Съчувстваше ми. Той болния на мен се чувстваше също. И поговорихме. И аз го помолих, като се върнем до Небене, да не казвам на майка, защото това се е обремени, вече минало, нали всичко. Помолих го да не казва. И той обеща. Да, обаче аз знам, че той с майка имат така такива близки отношения, в смисъл, като той не се е откъсвал от Долна Баня, той
постоянно, само за месец, примерно, най-много лечение някъде, а иначе, примерно, да е ходил да живее в друг град, да работи, не е такова нещо, не се е в Долна баница. Бяха доста привързани. И той в един момент ѝ е разказал за моето, но я е помолил да не издава, че знае, че той е казал. Помолил я е да пази тайна пък за това, че знае. И майка е знаела през цялото време, аз мисля, че съм му пазил тайната, тя е знаела, а пък тя не се издаваше, че знае. Попитваше ме нещичко, как си, какво, обаче не. Вижте сега, ще каже някой, бе, вие сте цялото семейство лъжци, бе. Еми, така излиза. Обаче сме го правили, така да се каже, с благородни подбуди. Аз за да запазя, нали, спокойствието на майка ми. Брат ми е казал. Споделил с нея. Нали, защото това... Сега, най... Минаха близо две години, да, точно две години. Аз преживях други неща тук в Пловдив, имах доста проблеми на работата, уволниха ме, борба с една така отмъстителна директорка, която беше, аз се критикувах от Бога, тя беше решила да ме отмъсти и ми отмъсти, уволни ме, без да се съобразя в това, че съм инвалид и така нататък. За тия неща не съм разказвал на моите близки и не ги давал също. И Вайло почина април месец тази година, както си е спал сутринта, някъде към 6 часа, получил вероятно кръвоизлив, мозъчен или сърдечен инфаркт или инсулт и е починал. Било е вероятно накратко, никой не е разбрал. Майка сутринта го чака за закуска, той не е. Имам една рецепта за закупа, събирам шпизон, тя ако е възможно. Момент. И за храна няма господиня, с забобол съм се човек по-дана. Ето, аз съм пък безработен, но вземете за... Мерси. И така... почина и другия ден след погребението майка ми разказа, че Ивайло ми е разказал, тя знаела за моята операция, но по негово настояване е мълчала и не се е издала и вижте какво нещо е, нали? И още един случай ще ви разкажа, аз съм писал мисля в блога, но ето сега се пак разчувствах. Брат ми, аз това не съм писал в много тежък период миналата година, когато търсих адвокат и бях завел две съдебни дела за възстановяване на работа, за отмяна на заповедта за уволнение и също съдебно дело заведох за клевета, за обида. Има някаква разлика между двете, аз заведох съдебно дело, но не можех да намеря дълго време адвокат. Се бях съвсем отчаял. Наложи се в Пазарджик да търся адвокат по това съдебно дело за клевета. И останах без пари в един момент. То си струват тези съдебни дела доста пари. Отчаян съвсем и връщайки се, аз редовно пак едни числа, които брат ми ги е дал и той много обичаше да играе горкия тото, ми каза, пускай ги, спечели ме числата от мен, парите от тебе да си разделиме парите. Той не лъмтеше горкия. Да. И стана така, че аз пак получих петица в тото, ето за първи път го казвам. 800 и мисля 13 лева беха. Какво да... Мама, ти са на бак, ти беше алтай, я тази ми отглас. Какво да направя, аз ги дадох за адвокат. Но както и да е, все пак казах на Ивайло, че съм спечелил тотото, похвалих се.
Привело, сега не мога да ти дам половината, ще ти дам... А той вика, не ми дай, то очаква толкова. И аз викам, колко да ти дам, мисля, че... Каза ми, дай 30-40 лева, да си имам така в джоба да си купя нещо. И аз решавам да му дам. Викам, абе, Ивало, аз съм... Идвам и другия, следващия път пак ще ти дам. Може би няма какво трябва чак толкова, но аз съм и недобре със зрението. Викам, ето ти 20 сега, пък ще ти дам след някой ден още. И той вика, добре. И му давам 2-10 тачки. Да, обаче, може би минаха колко? 5-6-10 месеца след като му дадох. И веднъж пътуваме, Ивайло дойде да стои в Пловдив при нас малко, така за разнообразие. Пътуваме с колата и той вика, искаш ли да ти кажа нещо? Вика, съм. Бях решил да не ти казвам, но ще ти кажа. Когато ти ми даде тия 20 лева от тотото да се почерпа, ти без да видиш ми даде една десетачка и една петдесетачка. И аз в момента, като видях това, мислех да ти кажа, пък рекох, той може пък нарочно да ми ги дава така. Нали, той си помисля, дали не съм решил щедро да постъпи, съм му дал пак 60 вместо 20. И вика, ето аз я паза тая 50-тачка. Бях решил да не ти казвам, но сега ти казвам. И взе, че ми я върна, аз бях тогава така закъсал с парите. Върна ми я горки. Аз сега съм удължник. Най-вероятно ще му направя, влагайки тия пари, паметник на гроба. И още ще добавя. Но, представете ли си, какво нещо е? Това ми е брат. Рядко са такива хора, нали? Той не можеше да излъжи нещо, да скрие и така изострено съзнание, съвест. Значи за пример, такива хора служат на нас, дето сме уж здрави, психично здрави. Аз сега бях в този, и с това ще завърша, център по сърдечно, с психично здраве. Отидох там, тук минават хори, затова говоря така тихо. И отидох, понеже има вече две мъчителски места в Пловдив. Аз съм безработен. Спряха ми обезщетението. Мина една година. За безработица ми даваха обезщетение, но спряха. Спряха ми също пенсия за инвалидност. Имах и в момента съм без никакви средства за съществуване, никакви доходи. А съдебните ми дела съвсем не са завършили. В момента това за отмяна на заповедта за уволнение е във Върховния касационен съд. Кръжния съд го спечелих, директорката, която ме уволни, го даде, обжалва го в касационния, Върховния касационен съд. Тя се бори до край, нали, аз не мога да разбера за това, се бори. Каква е тая нейна борба, абсурдна борба, нали, тя държи аз да бъда извън училище, изгонен, уволнен, опозорен, аз не мога да разбера какво е. Какво е това съзнание, нали, по такива цели да си поставяш, да унищожиш един човек фактически. Тя направи всичко възможно да ме дискредитира и професионално, и като личност, и дори... А другото дело е за клевета, защото ме в официален документ тя ми даде своя собствена диагноза, чести нервно-психични разстройства. И аз заведох това дело, първо не го заведох, още работех, заведох това дело, за да се разбереме, нали, може ли така един работодател да процедира спрямо персонала, да си дава квалификации
диагнози да раздава психични и прочие. Това е учебно-възпитателно учреждение. И делото се също проточи. Сега много правиха ми експертизи, какви ли не. Както и да е. И сега в тия дни аз реших да си подготвя документите и ще кандидатствам, нямам друг избор. Тия две места. Учителски места в гимназия, математическа гимназия има и в едно училище в Тракия. Също учител по философия. Там малко сложно, защото искат втора специалност география или и история. Хем география, хем история, хем философия. Става сложно. Имам чувството, че това е така нагласено с цел да не мога аз да кандидатствам. Това не е някаква мнителност, защото пък за моето уволнение доста голяма роля, съществена и решаваща, изигра инспекторката по философия към регионалния инспекторат. И на тая база аз вече предполагам, че тя ще се погрижи във всички училища, в които се обявяват учителски места по философия, да има такива изисквания, че аз да не мога да кандидатствам. Това също е интересен случай нейния, защото един инспектор по философия би трябвало да, когато директор се опита да се погаври с преподавател по философия, инспектора би трябвало да озаптява директора, но в случая те и на приятелска основа и на така според своите, така бих ги нарекал, да си позволил, бих си позволил да ги нарека класови интереси, защото това са държавни администратори, нали, те се чувстват солидарни, да си помагат. Аз съм жертвата в случая. Та, ще кандидатствам и ми трябват документи и от Центъра за психично здраве задават един документ, че лицето не се води на отчет едно време, се казваше. Дойдех онзи ден и извадих си такъв документ на регистрацията на информацията, дето ги издават тези документи. Ми казаха, трябва да идеш на преглед при еди кой си кабинет. Отидох там, разговарях с лекарката. И ми подготвиха документ, дадоха ми, от тя видя, че се вода. Има за мен някакви данни в компютъра. Ми беше много интересно какво ще стане, след като се води, нали, покрай съдебното дело, експертиза ми се прави съдебна медицинска, съдебна психиатрична експертиза. За здравословното ми състояние, освидетелство, нали се казва, не знам. През телка аз обжалвах решение на телка директорката. Нейната диагноза се оказа така в някакъв смисъл отчасти потвърдена от телка, но отчасти, защото по край операцията ми дадоха една така диагноза органична емоционална лабилност. Аз и срещу нея възразих, след като разбрах, че тя пък спадала към раздел други психични разстройства, но то по същество не е психично разстройство. Както идеята, издадоха ми документ, аз се върнах вкъщи, показах го на съпругата, тя се зачете и викаме, аз, нали, тя е също учителка, имам такъв, я да сравним какво пък написали са на мен. На нея пише, не се води на... Няма данни за нея в регистрите на Центъра за психично здраве. А за мен пише, не е диспансеризиран. Леле, в един момент аз осъзнах, че това не е диспансеризиран. Може да се тълкува, че този човек има психично заболяване, но просто не е все още диспансеризиран. Т.е. не му се е развило до тази степен, че да се наложи постоянно наблюдение, контрол от лекари, от психиатри. И като го изтълкувах, така три нощи не можах да спя, защото смятах, и такова ми беше усещането, че всеки директор, като го прочете, ще рече, той не е диспансеризиран, той има заболяване, но още не е диспансеризиран, сигурно предстои да го диспансеризират и аз психично болен, аз взимам в училище за учители, няма да стане. Да, в
Това би могло да означава, нали, на мен да бъда лишен от възможността да си упражнявам професията. Виждате каква абсурдност тая наша родна бюрократична система, машина, тя и в образование, и в здравеопазване, как се допълват, взаимодействат си. И в един момент човек трябва да доказва какво ли не. Така. Ами, сега, като го видях това, не, много се разстроих, много ми, на мен ми писна да ви приемя, да доказвам аз, че не съм, че нямам психични заболявания, че и това не ми е работа, аз да го доказвам, защото не знам дали може да си представите, да ви се наложи да доказвате такова нещо, ви то пред психиатри, пред съдилища, много е сложно и много неприятно. И човек се чувства обиден, оклеветен. Никога не съм ходил, слава Богу, на прегледи при психиатър. Тук ми се наложи около тия съдебни дела да хода, за да доказвам, че съм здрав. И сега, тази сутрин, вече след като поредна нощ преживях вкъщи безсънна, лягам, то освен, че е горещо, нали, това е тия горещини, панелния блок, апартаментът ни е в такъв блок, нали, нагорещен панелния блок. Ужасно, не? Нощем може да заспи, потиш се, въртиш се, но като се сета за това, и аз ми отлита съня, колкото и да съм изморен, въртях се, тази сутрин станах, върших някаква работа, след това пак ми се доспа, вече беше станало по-хладно, към 5 часа пак си легнах, поспах 2 часа така, малко си починах и към 9:30 аз вече бях тук и реших да ходя при шефката на Центъра за психично здраве, да споря, решен да споря, да се доказвам за кой ли път своята психична личност на състоятелност. И поговорихме си доста, тя се зачете в документите, които и накрая ми даде документ, който пише. Тя се опитва да ме убеди, че, нали, всички, на всички това било типовото. Не се, не, преди е било не се води на учет, а сега е, не е диспансеризиран. Обаче отдолу ми сложи, това било пропуснато на миналия път, в този смисъл призна правотата ми да се възмущавам. Отдолу ми сложи, лицето не страда от психични разстройства. Такова нещо, това вече мен ме задоволява, сега като се върна вкъщи, ще го сканирам, ще го сложа и в блога, защото много писах за тази история и, нали, човек като пише, има такъв механизъм, нали, когато вземат да говорят, че сестра ти е курва, нали, с извинение за думата, някой е казал това, ти иди след това, доказвай колкото си искаш, ако си нямаш работа, доказвай, че нямаш сестра. Същото стана с моя случай. Някой каза, че съм с психично заболяване и аз трябваше много пъти да доказвам, че нямам такова психично заболяване. То не е и моя работа. Между другото, вижте какво общество сме, нали, безчовечно общество. Добре, дори да бях с психично заболяване и дори, ето, бидейки учител, да бях с психично заболяване, това означава ли, че към мен трябваше да се отнесат толкова безчовечно, така жестоко? Ми не трябваше тогава дори да имаш психични проблеми, разстройства, да, от хуманна гледна точка да се... Не трябваше ли да се отнесат много по-внимателно, деликатно към мен? А тук искат да ти се действа така, да те сложат клеймо с цел никога повече да не можеш да практикуваш. Аз 32 години съм преподавател по философия и гражданско образование. И 14 години в това училище, накрая бях уволнен, изритан, опозорен, оклеветен, най-лошия превърнат в народен враг и така нататък, така нататък. Толкова. Извинявам се за всичко, вижте какви неща се наложи да ви разкажа, неприятни и за мен.
но пък показват реалностите у нас на живота. В такива реалности, в такива условия живеем, не трябва да мълчим, трябва някакси да се